И така, твой ден продължава. Стъпваме на политическия терен днес, заедно с Мира Баджева и с Пепи Димитрова. Здравейте, дами, радвам се да ви видя в такъв женски формат. Не 8 март, но въпреки това сме три на масата. Това в кръга на шегата. Поканихме ви, за да направим пореден анализ на това, което знаем до момента. Преговорите тъкат. Новото, ако изобщо можем да го наречем ново, е изявленията на Борисов и Атанасов от сутринта. И от двете изявления стана ясно, че преговорите вървят в, как да кажа, може би добра посока. Оптимист е Борисов, пък Атанасов даже каза, че са стигнали до кадровия състав, което вече е нещо по-конкретно. Първото, може би, което ни се казва. Вие оптимисти ли сте, ако за вас, разбира се, оптимистично България да продължи в посока на ротация и на съществуващата сглобка? Ние вече сме в този експеримент, така че очевидно има шансове той да продължи. Това, което е любопитно за мен, е тази дружба между Борисов и генерал Атанасов. Тя, чувам се, очертава от известно време. И според мен тук има един тънка сметчица, аз виждам на дъното, защото при ротацията ще се смени и парламентарния шеф. За това, че всеки ще намери място под слънцето, цитирам господин Атанасов. Именно. Да. Затова казвам, че ротацията няма да бъде само на премиера, ми ще бъде и като парламентарни председатели, а пък господин Атанасов е номиниран за следващия шеф на парламент, което добре ще му се отрази. Според мен той много иска това. Все пак Никола Минчев чак в Европа ще го пратят начело на листа на евродепутатите от ПП и може би ДБ, тук не знаем също дали те ще бъдат заедно, но най-вероятно ще бъдат заедно като коалиционни партньори и на евроизборите. Добре. Пепи, позволявам се на ти да си говоря и с двете. Ще ме извинят уважаемите зрители, че нарушавам стандартите. Аз мисля, че парите и властта обичат тишината. Така че в конкретния случай това, което наблюдаваме през последните три дни, е позитивен знак за изхода. Тогава, когато не се вдига твърде много шум пред камерите и пред публичността, се правят истинските договорки за съществените неща. Това сочат моите наблюдения и затова съм по-скоро оптимист за сформирането на правителство. Силни са изявите на по-скоро ДБ и ГЕРБ. Мълчанието на Кирил Петков, дори да го анализираме като някаква мъдрост, той сам каза, че е научил някакви уроци откакто е във властта. Аз по-скоро съм скептична, че успява толкова емоционално да се овладее. По-скоро мисля, че това е политика на мълчание, наложена от всички, за да може да не се подпали оня огън, след който няма да може да се постигне споразумение, но ако така в проценти, въпреки че аз не мисля, че политологията е наука, която предрича бъдещето, въпреки че често през последните три години правим точно това, по-скоро считам, че вървим към следваща фаза на това правителство, което имахме и до момента. Искам да се фокусираме върху един дребен детайл. И ви позволявам абсолютно да ме репликирате и да кажете, че няма смисъл да се вглеждаме в него, но въпреки това ми е любопитно дали за вас също е интересен момент. Сутринта, като слушах Борисов, колегата от БНТ Деси Маркова, мисля, че му зададе въпроса, как вървят преговорите, все пак вие сте лидер, не участвате в разговорите, ама все пак сте лидер. Той така каза, да, все пак съм лидер. Той не присъства на тези разговори. Имаме дамски формат преговорен екип от страна на ГЕРБ СДС. Това какъв ход на Борисов е? Има ли нещо скрито като цел, като послание към своите партньори или по-скоро е обиден, защото не го изчакаха да се върне от Букурещ на конгреса на ЕНП и оставката всъщност беше единодушно гласувана на Денков и 2014-та той също не участва в преговорите с реформаторския блок. Това е отдавна известно поведение на Борисов. Той... Защо? Защо той знае, че ги дразни, особено хората, които са, извинявам се, особено тези, които са най-върлите фенове на Атанас Атанасов. Тези, които са в сърцето си, така, особено ДСБ хората. И той не иска да прави това. Достатъчно мъдър е. Ще добавя още нещо. Съгласна съм с тази трактовка, но има и още нещо. За разлика от другите, Борисов доста така е ветеран в този занаят политическия вече. И той добре знае, че има моменти, в които егото му е прекалено доминантно. И
той накрая ще се включи вече, когато трябва да резолюцията да се, така да се каже, подпише на това, което са постигнали до момента неговите гълби на мира и лидерите на отсрещните партньори, защото нали, там също е коалиция. Но психологизирам, ако тръгнем да търсим малко по-надълбоко в мотивацията на Борисов, той не обича масовката. Той обича да е сам в центъра, има голямо его и това не е точно неговата игра някъде тайно, обаче в същото време дебнещи журналисти отвън пред вратите, които да го питат какво се случва и той да няма какво да им каже, точно да им съобщи. Тъй, че той просто ще изчака да има какво да каже. До тогава ще разиграя топката в средата на терена, както и прави в момента, виждаме, но действително добра е стратегията да прати жени, защото те винаги са едни добри посредници и доста по-приемливи от него. В този смисъл, пресечна точка имате ли за жените конкретно, че са добър подход от гледна точка на воденето на разговори, на по-леките? Той винаги умел да използва този инструментариум. Не е случайно жени ГЕРБ е нарицателно за част от политическото позициониране на Борисов. И между другото пак психологизирам, но това е защото той играе ролята на алфа-мъжкар навсякъде, включително и в политиката, но и в собствената си партия. Това е неговото излъчване. Това е ролята му, а той е народен артист. Аз отдавна съм го обявила. Няма по-добър от него. Излизайки от образа на Борисов, да погледнем към президентството, защото пък вчера приключиха консултациите при президента Румен Радев. Какво можем да заключим пък за поведението на Румен Радев? Имаше сякаш подход от негова страна да даде достатъчно време, зададе въпроса колко ще ви трябва ли още време, искате ли още време. Това е с цел укротяване на тона между институциите и тази периодична война, която се разпалва, или защото се пази да не бъде обвинен, че той ги притиска и умишлено тика държавата към избори, в смисъл да не им остави време да се разберат и да съставят нов кабинет. Когато иска да бъде остър или да казва право някакви неща в очите, президент Радев не се бои от това. Тук в случая, според мен, това е негова тактика, защото те взаимно достатъчно много се неутрализираха с реплики, някои от тях доста пиперливи и груби през последните седмици, за да се намеси и той. Просто няма нужда от него в този спектакъл, което не означава, че по-нататък няма да участва и той като така, главен герой. Аз имам предвид, че на евроизборите много е възможно да видим хора близки до него, включително като алтернативна на лявата листа. Т.е. да се състезават за евродепутати. Не е невъзможно, защото вляво е голям батак. Т.е. там е много раз... Но като нещо ново? Да, като нещо ново. Да, нали, има ли време да излезе нещо ново нали, до европейските избори? Това движение 3 март, нали, то се запазиха му името, да, но някак сякаш спадна това очакване и заряд. Ами нищо не се чува ми е мисълта през последните седмици. Спекулация от моя страна, но просто си мисля, че той може да пробва за пореден път, защото той няколко пъти пробваше, верно, чрез аватари. Нали? Той лично няма да го видим лично да поема отговорност за нито едно партийно образование до края на мандата му. Но през други хора пробва почвата. И това е част от неговата игра в момента, да не е прекалено навлиза между шамарите на тези коалиционни взаимоотношения, които са не коалиционни все още. Да. Аз това, което наблюдавам е, че той с отдалечаването от периода, в който имаше пълната власт, започна да се успокоява. Сякаш минава през тази фаза на приемане на новата реалност. И този път не се държа като човек, който е готов утре да сформира правителство. Защото при предните преговори, преди 6 или колкото месеца бяха, той все още имаше този хъс. Ако те не се разберат, той беше готов на старта. Докато през тези срещи, онзи ден и вчера, аз видях, че той се успокоил. Т.е. той е влязал обратно и върнал поведението си в институцията, която към момента представлява. И аз мисля, че има връзка и между това негово емоционално приемане на ролята, която му е дадена. Тази само на президента, не на президент и премиер, какъвто той беше много дълъг период от време в служебните правителства. И това затише около 3 март.
защото там няма истинска активност. Не виждаме активност. Макар че вчера имаше така нареждане на ключовите му лица. И вчера и онзи ден в преговорите видяхме ключови лица около Радев. Така че той продължава да заявява, че има, хайде, свита груба дума, но има армия в неговата стилистика генералска. Но в момента няма логика да използва. Да не забравяме, че той има още много години от мандата си. Първо и второ, аз смятам, че това ще се хареса повече на мнозинството българи, да бъде по-балансиран, по-обран, да не прекалява с политическите изказвания. Много хора, според мен, с право се дразнят или смятат, че той все пак е представлява институция, която е надпартийна и която представлява обединението на нацията, а в нашата нация има абсолютно разномислещи хора. Някакси хубаво е да се съобрази с това, че въпреки, че има определени избиратели, които са го изпратили, те са повече от тъй като той е спечелил, все пак има и други, това уважение към другите, ако той се придържа към тази наднационалност, която е присъща на институцията му. Тоест искам да кажа, че Радев ще спечели от едно по-сдържано поведение. Той има достатъчно опитни съветници около себе си и се видя как колкото повече по-грубо започваше да играе, толкова повече се качваше неодобрението към него. И политиката има много математика покрай социологията и статистиката на поведението на хората. Така че тази математика според мен беше правилно разчетена и от самия Радев, и от екипа му. И в момента поведението му вчера, дори в този по-остър диалог с Възраждане, той показа добри чисто политически позиции. Тоест беше му политическо говоренето. Не влезе в тази ниша на лични нападки, което си позволяваше до преди няколко месеца да прави. Така че аз по-скоро бих дала положителна оценка на поведението на Радев сега и дано той да се върне в ролята, която представлява. Връщам ви сега към Министерския съвет. Минаха 9 месеца управление, имаме правителство в оставка. Ясни са ни конфигурациите, възможната конфигурация и основните формации за мнозинство, които са факт. ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС. Слагам умишлено ДПС, защото ДПС, без техните гласове, много от нещата, които бяха гласувани, първо през Конституцията и в доста други теми, на практика техните гласове бяха ключови. И ключова подкрепа на правителството. Правят заявка, че това ще продължи. Въпросът ми е, каква е вашата равносметка за тази комуникация и за това дали е работеща тази сглобка? Може да разсъждаваме в два варианта. Посока двоен формат ГЕРБ, СДС, ППДБ и троен формат двете формации плюс ДПС. Защото, пак казвам, очевидно ще бъдат необходими и те, за да се случват някакви промени. Сглобката изключително трудно вървеше, изкърташе през цялото време и това се виждаше, защото нямаш как да се скрие тази взаимна неприязан между всички участници, въпреки която обаче някакви неща трябваше да се случват. Трябваше да се случват, защото те трябваше да имаха геополитически задачи, които трябваше да решават заедно. Така наречените евроатлантически партии, които са се събрали в сглобка. Даже някой смята, че това е именно основната цел на коширането, на раждането на тази некоалиция, на тази сглобка. И второ, имаше единко въпроси, които трябва просто текущо се решават. В смисъл, властта трябва да се упражнява все от някого. Между другото, тук аз смятам, че ако имаше причина президента Радев да се дразни на обвиненията към него, че е управлявал еднолично, всъщност той не правеше нищо по-различно от това да изпълнява Конституцията. Просто защото нямаше субект, който да упражнява тази власт, да се налагаше той да упражнява. И през своите служебни правителства. А тъй, че те най-накрая решиха този проблем. Ограничиха го, да, сериозно. Именно. И сега в момента вече говорят, както виждаме, много по-смело и по-несвенливо за коалиционно споразумение, за подписване на документа общ, за и практически легитимация на субекти, говоря за Борисов главно, следва ще кажем нещо и за ДПС, но за Борисов е легитимация на субекти, които доскоро твърдяха, че са основен източник на корупция в държавата и те никога не биха седнали да делят каквото и да било с тях, нито властта, нито невластта, така да се каже. Но ето, в момента
се променя това. Променят се и думите, които използват. Тук ще цитирам отново Кирил Петков. Той говореше преди това най-голямата, най-мръсната дума в предишните две години беше зад кулисия. Сега в момента обаче, като гледаме как се случват преговорите в пълна тишина, всъщност изведнъж зад кулисието стана нещо от добро. Тая тишина стана всъщност единствената възможна среда, в която може да се роди следващото ротационно управление. А вече се молят, даже не само да отворя скобата, молят се вече един на друг да не използват епитети, да не се наричат послушковци, защото това допълнително нагнетява напрежение. Това е сериозна промяна в... Това е големия проблем в изобщо в българската политика през последните години. Защото това насъскване, което правиха лидерите спрямо твърдите си електорати, които наистина започнаха да приличат на футболни агитки, именно правеше невъзможен диалога на горните етажи. И затова се правеха и включително и глупости, като това да се говори, че всичките преговори ще стекат само пред прожекторите на телевизиите. Да. Тоест, синонима на зад кулисие не е преговори в мола пред цялата аудитория. Синонима, т.е. метафората на задкулисието е нещо, което в пълна сила се случва и в момента. Връщам няколко стъпки назад. Какво се случи през тези 9 месеца? Видяхме силно парламентарно управление. И това е хубаво, защото имахме 12 години управление на ГЕРБ, доста еднолично или около Борисов, неговите идеи, неговите хора, неговите ценности. Неговия глас. След това видяхме няколко години на безвластие, въпреки че Румен Радев го упражняваше, това беше винаги временно и никой не го взимаше на сериозно. Така че в една парламентарна република, за мен тези 9 месеца, в които в парламента се решаваха ключовите въпроси, а не някъде в Министерски съвет или някъде в Банке или в Бояна, това е позитив за политиката. Хубаво е да имаме тази ротация успешно, за да може хората в институциите и администрацията да приемат, че това ще бъде не 9-месечно управление, а това ще бъде управление с достатъчно ясна перспектива и да започнат да работят. Един от големите проблеми в момента е, че институциите непрекъснато чакат да видят какво ще се случи със следващия началник. И това усещане на хората, които трябва да вършат работата в България, че нищо не е сигурно и не знаеш на кого да угодиш, всъщност е негатив за процесите, за ключови процеси в държавата. Така че според мен споразумение, легитимация на това управление, ясен хоризонт ще помогнат на всички да се успокоят и да имат ясна перспектива за това в наистина кои са приоритетите и в какъв срок трябва да бъдат изпълнени. Очакването и за Шенген, и за еврозоната, които бяха заложени като основни цели на изобщо причината да съществува тази сглобка, пълна с противоречия и с грозни епитети само няколко седмици по-рано, бяха тези две цели. Ние имаме към момента частично изпълнена една от целите и сме доста далеч от изпълнението на следващата. Така че дано да видим документ официален, в който са заложени тези цели, ангажиментите на страните, но тук оптимизма ни е повече за ролята на ДБ, защото вижда се, че в много тежка ситуация стабилните, дългогодишните политически партии, хората с повече политически опит, успяват добре да разиграват картите, защото политиката в крайна сметка не е нищо повече от House of Cards без да снима в България. Да. И тук се връщам към ДПС, които ги оставих на страна за малко, защото действително те са третият или четвъртият в карето, които играят карти, ако използвам вашата метафора. И те не се виждат, но е абсолютно сигурно, че присъстват и искат да имат своя, ако не дял, то поне своите гаранции, че по някакъв начин няма да бъдат изхвърлени от легитимността на това управление. Защото причината те да го подкрепят е именно легитимацията. Като започнем от легитимацията на новия председател Делян Пески, се стигна през легитимацията в чужбина, т.е. има много причини, поради които ДПС не иска да бъде изхвърлена от картата, на геополитическата карта. И в крайна сметка и там виси и закона Магницки, като една от причините те да бъдат много активни дипломатически, геополитически и всякак и да се заявяват гласовито за това да бъдат чути и където трябва, защото
иначе наистина ще бъдат делегитимирани. Аз по-скоро обаче бих по-скоро въпросът е, че са невидими. Те са много видими. Само ясно. А само искам да добавя нещо. Стои ли пред вас картината, че всъщност когато някой ползва твоите гласове за една или друга тема, за случването на едно или друго нещо, най-малкото, което би искал този човек, тази организация, група в случая, говорим парламентарна, е това да бъде оповестено и артикулирано по правилния за тях начин. За тази легитимация говоря. Да, защото точно това исках само да уточня, че всъщност аз нямам предвид невидими, а нежелани да бъдат видяни, нали? Което са различни неща. И според мен, оттам идват и сблъсъците и след сблъсъците, изявленията за това кой къде е пил кафе, кой каква подкрепа е искал. Неприемането, конфронтацията между двете групи, особено пак казвам на ДБ и на ДПС, тя е между другото в основата на политическото говорене и на двете формации. Ако тази враждебност изчезне, ако това неприемане изчезне, ако се събудим една сутрин и Христо Иванов вече не е неприемащ Делян Пеевски, то няма да има достатъчно стабилна основа, на която да стъпи. И това му е нужно. Отвъд това какво в действителност се твърди, че се казва. Интересно е, че ДПС към момента с поведението си в тези 9 месеца в този парламент взимат като политическо влияние повече от това, което имат като абсолютно математическо електорално представителство, което е пак характерно за старите устойчиви партии. И това е един плюс за партийния живот, защото ние дълго време в опита да променим системата, управлявана от ГЕРБ, искахме надпартийни, непартийни събития, хора. Сега стана ясно, че политиката в крайна сметка се прави от партиите. И в партия, в думата партия няма нищо лошо. Напротив. Там, където има партиен живот стабилен, там има и същинско политическо влияние. За да продължа мисълта, аз не мисля, че ДБ имат желание да легитимират повече Пеевски. Той им трябваше до тогава, докато бяха гласувани промените в Конституцията. Мисля, че сега ще се опита да се оправят без ДБ. Да се дистанцират. Да, да не търсят подкрепа. Точно така, включително и по тези въпроси, които са свързани с по-големи мнозинства, решения, които се взимат с над 160 гласа, свързани с съдебната реформа и с някои регулатори. Това ми се струва, че... Ма пак ще им трябват. Но ако правителството е с мандата на ГЕРБ, ГЕРБ ще бъдат тези, които ще трябва да подават ръка и да търсят съюзници, така че при тази смяна на ролите Христо Иванов и ДБ и ПП частично ще бъдат освободени от ангажимента да търсят съюзници сред ДПС. Тая роля ще я приемат ГЕРБ, а на тях им стои по-естествено. Добре, Мира, довърши финал. Защото си мисля, че може да се намерят, въпреки че тази дума стана бръсна благодарение на политиците, също така плаващи мнозинства, защото тя също беше заклеймена, точно както за колисие, коалиции и така нататък, коалиционно споразумение, но за някои от важните решения и избори ми струва, че все пак ще се търсят плаващи мнозинства, които може да заобикалят ДПС. Да видим. Тепърво ще видим. И тепърво ще видим дали ще има правителство, но сякаш натам вървим все по-ясно изглежда. Въпреки, че виждали сме и всичко в последния момент да се обърква, така че тепърво ще проследим през следващите дни. Благодаря ви, че бяхте тук. Ще ви поканим отново.